Миньоните. Те живеят на тази планета много по-отдавна от нас. Познати с много имена. Дейв, Карл... този Норбърт. Той е идиот. И имат една обща цел. Да служат на най-проклетия възможен господар. C'est la banane! Miam, miam! Ай, ай, ай! Намирането на господар беше лесно, но когато трябваше да го задържат, нещата се усложниха. Но миньоните продължиха да търсят. От Illumination Entertainment. Без господар им липсваше цел. Те се чувстваха изгубени и потиснати. И ако продължаваха така, ги грозеше гибел. В този момент един миньон взе нещата в свои ръце. Кевин почувства гордост. Той бе този, който щеше да намери на своето племе най-великия и най-лош злодей, комуто да служи. Стюарт почувства най-вече глад. Именно той ще изяде този банан. А Боб се боеше от предстоящото пътуване. Лебидо? Матока! Полано la матока. Банана? Стюарт? Банана! Банана! Стопа! Стопа! Ню Йорк, 1968, 42 години преди Гру. Illumination Entertainment представя Миньоните. Запознайте се с Кевин, Стюарт и Боб. Hello, papagena. Tu le bella con la papaya. Следва продължение.